Добър вечер! Необичайно топлото време в края на декември продължава и утре. През нощта над по-голямата част от страната ще е ясно с температури около нулата. В Тракийската низина, Дунавската равнина, по поречието на река Дунав, както и по морето, ще се спускат мъгли или ниски облаци. Утре сутринта в тези райони все още ще е мъгливо или облачно, но преди и около обяд видимостта ще се подобри. Над цялата страна ще се установи слънчево и топло време. Ще е тихо или със слаб североизточен вятър. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните ще са от 8 до 13-14. По-ниски очакваме на северозапад и в местата с мъгли. Планините ще предлагат отлични условия за туризъм. И тук времето ще е слънчево и необичайно топло. Дори на Мусала максималната ще бъде около нулата. Ще духа слаба по високите части умерен североизточен вятър. Максималните температури на 1000 метра ще са около 9-10 градуса, а на 2000 очакваме около 4. И утре Балканите остават далече от облаците и дъжда, а налягането над полуострова ще е високо. От северозапад към континента с ветрове и валежи прониква студен въздух. Утре студения фронт ще се простира от Прибалтика до Алпите. Над северна Италия ще се образува циклон, който в близките дни ще премине отново доста на юг от нас и така няма да ни донесе така чакания сняг. Утре в повечето европейски страни максималните температури ще са от 3 до 8 градуса. Стойности на 10 се очакват на Апенините и на Балканите. През следващите дни у нас температурите ще се понижат. Точно около Нова година вихрът от Италия ще донесе повече облаци и слаби валежи, а сериозни превалявания се очакват в края на следващата седмица от 3 до 5 януари. У нас в понеделник от запад ще се заоблачава, но със средни и високи облаци. Заедно с това ще започне и постепенно застудяване. Във вторник над Западна и Централна България облачността ще е значителна, но все още няма да вали. Слаби снеговалежи се очакват в първите часове на новата година в югозападните райони на страната. В четвъртък и петък сутрин ще е мъгливо, а след обед повече слънце. В петък при вечер от запад ще завали дъжд, а в планините очакваме валежи от сняг. Утре у нас ще е слънчево и доста топло за края на годината. Повече за времето у нас и по света може да намерите винаги на Синоптик.бг. Останете с Националната лотария.